Обратно върти. Кой аз така? Дай! Мачка е. Чакай. Дай! Дай! Кичо, дай пи по-до вино, бе. Сега ще наточим едно. Обаче трябва да пиеш, Диана, една лимонада да пиеш. Трябва. Ало, престит. Без лимонада. Не. С лимонада иначе не става много чудо. Айде, партизани ти идват. Ние сме на всеки километър! Виж кой е. Чакай. Стоп. Дигай. Колко бък. Дигай. Сило там, Марс. Аз ще го знам. Там. Отвори. Кой? Жор, не ме. Чакай да свърши. Така, Кичо, сега си ти. Месе го. Да замесим материала. Я пини малко така. Добре. Така. Ставай. Това е моето. Добро. Много добро. Сега ти на тебе звъни. Тя ще му звъни да се тръгне. В моята чаша, какво има вътре в моята чаша? Празна. Няма, ще изпразвам. Изпразни ми, нали? О, твоето. Драйчката. Да си дойдем на думата. Ай, Кичо. Майсторе. Айде. Това е технология, майстор. Технолога. Дай да пим по-бързо, че взема да дойде Жоро да го изпи цялото. Всичко няма да се размаза. Ниво прекипяло, Но става вече удоволствие. Това е по-домашно вино. Хендемейд, нали? Ръчно обработване на Хендимейд, а? Хендемахен. Реклама на виното, това, нали? Хендмейд виното. Хендмейд. Wunderschön. Wunderbar. Огето е пуснал канарчета в нашата градинка. Канарчета, славечета прави добрини на махалата. Къв зал. Слушай. Страшна работа. Това е край градинката на Яворов да живееш, славечета. Асмата ги събира, вижи. Но... Асмата ги събира славечета. Дай да направим така. Трябва малко да поберем.